Знаете ли, че нашето тяло говори? Сега, когато има потиснат гняв, почти винаги това си личи по тялото на човек, защото гневът е най-интензивната емоция, която създава огромно напрежение в нервната система, в мускулите, в дишането и в хормоналният баланс. И днес ще поговоря за най-типичните телесни признаци, че в човек има потиснат гняв. Сега, първо, това са стегнатите челюсти, скърцане, стискане на зъби, защото потиснатият гняв много често се държи в челюстта, човек стиска зъби или скърца с зъби, той не говори, буквално той хапе думите си. Признаците са болка в челюстта или пък щракане на челюстта или блокирана челюст, нощно стискане или скърцане с зъби и главоболие в слепоочието. Когато има потиснат гняв, това също се отразява на раменете. В раменете има стягане, тежест, има стягане във врата, защото гневът дава адреналин, а когато този адреналин не бъде изразен, не бъде изразходван, изпомпан, тогава мускулите се втвърдяват, защото са в постоянна готовност. С постоянна готовност за опасност. Сега, какви са признаците? Втвърдени рамене или пък болка в раменете, или пък усещане на тежест в раменете, болка във врата, тук има чести схващания в врата, в раменете и тези хора им е трудно да отпуснат горната част на тялото. Когато има потиснат гняв, много често има проблеми с стомаха, защото гневът засяга зоната на слънчевият сплит, там където е нашата лична сила. И много често тук се появяват киселини, тук има стомашни спазми, раздразнено черво, тежест в корема, подуване в корема и гадене, без да има физическа причина за това. Също при потиснатият гняв хората задържат дъха и дишат много плитко, а понякога потиснатият гняв буквално спира дъха. Често тези хора имат усещане, че не им достига въздух, че не могат да си поемат въздух, дишат плитко, дишат бързо и много често въздишат. Тук също така има и напрежение под ребрата. Сега, излишните килограми също могат да бъдат признак за потиснат гняв, защото нашето тяло често използва мазнината като защита и когато човек се страхува да изрази гнева си, особено ако като малък е бил наказван или отхвърлян, когато изразявал гнева си, тогава тялото създава един буфер, който да го пази. И излишните килограми също могат да говорят за потиснат гняв, потисната сила или пък страх да бъдеш видян. Тези хора имат нужда от защита и има затворена енергия в корема. А гневът е огън и когато този огън не излезе навън, той се превръща в отлагане, превръща се в застой, в самосаботиране, във вътрешно напрежение, в автоагресия. И хората, които имат потиснат гняв, много често избухват. И много често избухват към по-слабите от тях. Ако човек има гняв към някой, който го е наранил и не е могъл да изрази този гняв, не е могъл да изрази гнева си към този човек, тогава тези хора започват да избухват най-често към децата и към партньора. И това е 100% доказателство за потиснат гняв. И всъщност това е защитен механизъм на нервната система. Защото хората с потиснат гняв съм забелязала, че имат хронична умора, а гневът е най-големият крадец на енергия в нашата психика, защото потискането на гнева е като все едно да държиш балон под вода 24/7. Без почивка. Представете си. Затова тези хора много лесно се уморяват, на тях им липсва мотивация, често те са апатични, често са депресирани, имат вътрешно треперене и много често получават така наречената мозъчна мъгла. Сега, когато гневът е потискан дълго време,
тогава имунната система започва да напада своето. Тук са всички автоимунни заболявания. И аз наричам автоимунните заболявания болестта на потиснатия гняв. Тогава какво се случва? Тялото на тези хора много често изглежда, че постоянно все едно е на пост. Тялото е сковано, отвътре тези хора кипят, а отвън са замръзнали. Сега, признаците са това, че често тези хора пристъпват от крак на крак, често стоят с стиснати умруци, имат напрежение в предмишниците и стойката е замръзнала, буквално те са като войници. На тези хора им е трудно да казват не. Защото потиснатият гняв винаги върви ръка за ръка с потиснатите граници. Тези хора се страхуват да се защитат, страхуват се от конформация, от конфликти, страхуват се най-вече да не ги помислят за лоши. И всъщност това е последица от травматично възпитание в детството. Сега, това се случва, защото в детството на тези хора не им е било позволявано да се ядосват. Те не са могли да се защитат, защото не им е било позволено да говорят, не им е било позволено да се изразяват. На тези хора им е било забранено да изразяват себе си, да изразяват емоциите си. Или ако са го правили, са били наказвани или бити за това. И точно поради тази причина този гняв започва да излиза като възрастен. Защото гневът в детството остава заключен в тялото, но тялото ни говори, тялото никога не лъже и тялото никога не забравя. Затова, ако усещате, че във вас има потиснат гняв или ако разпознахте някой или всички от симптомите и признаците, които изброих, тогава ви препоръчвам да работите с терапевт, за да можете да отработите потиснатият гняв, да освободите напрежението, да освободите тази енергия, защото потиснатият гняв в детството не изчезва. И много хора идват при мене и те разбират с ума на възрастния защо мама и татко са се държали така, защо са реагирали по този начин. Но всъщност тези хора не си позволяват да усещат. А целта е, за да преработим усещаните, емоциите, е да ги преживеем. Да преминат през нас. А когато нещо преминава през нас, да го усетим. Тези хора много често са ментални, на тях им е лесно да анализират, те са логични, но им е много трудно да чувстват. Затова тук трябва работа с емоционалното тяло, с физическото тяло, за да може тази енергия да бъде интегрирана, трансформирана в нещо ресурсно.